гореща тема – ток, газ, цени, предстоящата зима. Но преди това да чуем какво каза в много очакваната си годишна реч Урсула фон дер Лайен. Ние предлагаме таван на приходите на дружествата с ниски разходи, произвеждащи електроенергия. В нашето предложение са включени компании, произвеждащи електричество от изкопаеми горива, които трябва да дадат своя кризисен принос. Нашето предложение ще събере повече от 140 милиарда евро за държавите членки, за да се смекчи удара директно. Всичко това са извънредни и временни мерки, върху които работим, включително и таван на цената на газа. В студиото е Станислав Тодоров, бив шеф на КЕВР. Здравейте! Добър вечер, госпожо Кисо. Много въпроси имам. Таван на печалбата на дружествата, които печелят от продажба на енергия. България ще загуби от това или ще спечели, защото всички говорят за това как тока от АЕЦ Козлодуй дава голяма печалба, Козлодуй печели, това влиза в националния бюджет. С радост трябва да кажа, че мерките, които Европейския съюз сега предлага, в по-голямата част вече са в действие в България. С свое решение от юли месец Народното събрание прие едно решение, с което указва, че бизнес потребителите не могат да плащат и не трябва да плащат повече от 250 лева. Всички тези компенсации идват от свръхпечалбите, които се взимат от АЕЦ Козлодуй, ТЕЦ Марица 2 и НЕК. Това са най-големите енергийни предприятия в България. Така че това, към което се стреми Европа, с радост мога да кажа, България вече е факт. Това, което не сме направили, е да наложим това задължение на всички производители на електроенергия. В момента само държавните производители го правят. А сега трябва и на частните производители. Така излиза, това е препоръката на Европейската комисия. А това възможно ли е тази препоръка? Ами ако частните дружества кажат, няма да се съобразят? Това може да стане само със закон, затова имаме нужда от стабилно народно събрание, което защитава национални интереси и интересите на българските потребители през тази криза. И сега има един голям дисбаланс в хората, които използват електроенергия за отопление, тъй като ние така не сме стигнали този пик, който стигат европейците. Ограничено е повишаването на цената на електроенергията за битовия потребител, докато тези, които са на газ, плащат огромни сметки. Този дисбаланс как може да бъде решен? Да. Мислили ли сте, когато бяхте шеф на държавния регулатор за това? Естествено, че сме мислили. Сигурен съм, че колегите продължават да мислят и имат поне няколко неща предвид. Моята лична препоръка е следната. По отношение на потребителите на газ, това, което може да се направи, е много лесно. Първо, може да се въведе програма за компенсации на битовите потребители, както беше въведена миналата година, декември месец. Второто нещо, което трябва да се направи задължително, това е втората газова връзка с Гърция да бъде вкарана в експлоатация колкото се възможно по-скоро. Тази сутрин направих едни груби изчисления. Само за месец септември, поради факта, че тази газова връзка не оперира, България и българският потребител плаща 150 милиона лева повече за газ, отколкото би платил, ако тя беше в експлоатация. Как става това, когато за септември цената на газа пада, октомври, когато ще пуснат интерконектора с Гърция, ще се увеличи цената? Това казва КЕВР в момента. В заявлението на Булгаргаз те казват, че цената на септември реално е най-високата, която е постигана през цялата година. През октомври ще падне. Точно когато интерконектора ще бъде въведен в експлоатация, те казват с 30% ще падне цената. Имайте преди, че на интерконектора се държи поне 20% от тези 30% намалени. Ноември месец, когато вече нямаме танкери с втечнен газ от Съединените щати, цената ще се вдигне с 30%. Тоест трябва да вкарваме танкери ли? Тоест... С втечнен газ, за да имаме ниска цена. Питам ви, най-прост въпрос задавам. Да. Следвайки логиката на вашето разсъждение. Отговора на този въпрос също е толкова прост. Колкото по-дългосрочен и по-голям по обем договор имаш, толкова е по-ниска цената. Когато договаряш танкер за танкер, месец за месец, цената е най-скъпа. Ма те казват, че е скъп. Когато... Че изобщо е скъп, само аз говорих с Само да довърша. Когато купуваш обаче карго от 7 танкера, производителя има сигурност къде ще реализира своята продукция, той може да ти направи отстъпка. Доколкото знам, цената
която беше договорена, е 30% под пазарните цени в момента на договарянето. Да, не, в момента на доставката. Винаги е така, дори с договора с Газпром. В този смисъл, само да ви дам за пример, нормалните цени за едно дългосрочно карго е 20 евро беше под пазарната цена. В случая са договорени 30, което е една доста добра отстъпка. И мисля, че е и жест от страна на партньорите от Въд Атлантик към България. Аргумента скъпо е, затова няма да купя. Може да си го позволиш, ако можеш да си позволиш да не потребяваш. Аз не мисля, че България може да си позволи да не потребява газ, особено в зимния период. Според мен, това, което беше планирано, една трета азербайджански газ, една трета танкери и една трета на свободния пазар, каквото покаже пазара, беше оптималната стратегия, която според мен един нормален бизнес би трябвало да направи в условия на криза. В нормални условия, естествено, са сключени дългосрочни договори и въобще не мислиш за това. А стратегията на служебния кабинет, как я оценявате тогава? Ами аз още съм любопитен да я чуя. Каква е? Аз това, което чух със сигурност, е, че танкерите са скъпи, капацитета е скъп и не може да се договаря. Тоест, танкерите сякаш са последното решение на газовата ни криза. Това така беше изразено, аз лично не го разбирам. Честно казвам, както и вие предполагам, че не го разбирате. Скъпо сравнение с кое? Нали? Веднага казвам, сетих се отговора на министъра. Скъпо сравнение с това, което бизнесът е заявил, че може да плаща. Сега, това е, знам колко е странно това сравнение, защото бизнесът може да каже, искам за един лев. Но това беше, цитирам думите на министър. Така е, ако не бържем едно такова пожелателно мислене, ние ще останем без газ за зимата. Истината е, че битовите потребители нямат какво да се страхуват. Това, което имаме като количество от Азербайджан и това, което ще имаме съхранено в Чирен, е достатъчно да покрие потреблението на битовите потребители. Обаче остава въпроса за бизнес. Остава въпроса за, дори ако щете, за тези директни хора, бизнеси, които имат директни договори с Булгаргаз. Според мен най-разумно беше да диверсифицираш една трета по дългосрочен договор, една трета по средносрочен договор, каквито бяха танкерите, и една трета да останеш на пазара. В момента очаквам да чуя каква е стратегията на служебното правителство. Може да измислят и да намерят по-евтин газ, действително. Възможно ли е такъв газ да бъде намерен от Русия, макар че пак енергийният министър каза, руснаците имат политическо решение да не работят с България. Въпреки това обаче те дойдоха и казаха, че ще се опитат да възобновят преговорите с Газпром. Имаме ли шанс да получаваме по тръба газ? Аз мисля, че всички, които се занимават с тая тема, са се убедили, че това е наивно мислене. Няма никакъв шанс. Защо? Поне това е моето мнение. Ми ще ви кажа, в момента Русия има едни огромни проблеми. Знаем какви. Газпром, както всички други енергийни компании в Русия, са напряко подчинение на администрацията на президента Путин. Напряко подчинение. Включително и Лукойл от началото на тази година. Нито една енергийна компания на Русия не може да сключи договор или да направи каквото и да е без разрешението на Путин. А знаем, че Русия в момента използва газа като оръжие срещу Европа. В този смисъл да отидем и да искаме от тях да не използват това оръжие, защото, не знам точно по каква причина ще им изтъкнем като мотив, ние просто не сме достатъчно важни. Тези хора в момента решават такива колосални проблеми, които имат на бойното поле, които имат с основните си търговски партньори, които имат в международно отношение. Няма кой да ни обърне внимание за България да пусне газа, защото не знам точно каква е аргументацията. В този смисъл много силно се надявам, че служебното правителство поне ще осигури доставките за ноември, декември и януари. Защото ще спаднем в ситуация, в която ще имаме новоизбрано Народно събрание, ще има новоизбран кабинет съставен. Евентуално. И няма да имаме осигурени доставки точно в момента, в който те стъпят в офисите си. Задължително е да се даде възможност на новото правителство да може да има време поне от месец-два да навлезе в темата. Късно ли да договаряме танкери? Нямам представа. Булгаргаз най-добре може да отговори. Да ви кажа честно, преди два месеца бях тук, отново гостувах и направих следната прогноза. Когато Европа започне да запълва хранилища си, цената на газа ще спадне. Както виждате, от 23 август насам, от когато Европа запълни над 70% вече на хранилища си, в момента е на 86%, цената на газа устойчиво пада. В този смисъл аз не съм притеснен
много за тази година. Както виждаме, Германия вече има план с ограничаване на консумацията. Италия заяви, че осигурила всички количества. Вярвам, че и българското правителство може да направи това за българските потребители. Иде въпрос, има ли някаква вероятност, ако хората, които се отопляват на газ, минат на електричество, а това да създаде проблем на енергийната сигурност на страната ни, да се окаже, например, че няма, има ток, някакъв режим, някакви повреди, да, някакви аварии, това рисков проблем, момент ли е? Това не е рисков момент, както казах преди, няма такава възможност, защото за битовите потребители почти на 100% осигурено количеството по азербайджанския договор е почиран. Големият проблем е за стотичета хиляди българи, които не се отопляват нито на газ, нито на електричество, на дърва, на пелети. За тях също трябва да се помисли и съм сигурен, че напълно в рамките на способностите на правителството да го направи. И то трябва да го направи сега, защото ноември месец вече ще е късно. Тези хора ще се прибегнали към някакви други решения, които... Именно включително и на електричество точно може така, да минат. Да. Климатици, всякакви други печки. Климатиците са сравнително добро решение, но ако почнат да пускат печките, това е най-скъпото нещо, което могат да направят. И аз за това попитах, да, има ли риск за енергийната ни система? Енергийният министър би могъл да отговори след консултации с ЕСО. По мое време, когато правихме изчисления март и май месец, нямаше такъв риск. Добре, а какво според вас ще се случи така като цяло в Европа през зимата? Очаква ли ни сурова зима, както предупреждават много страни, както в Европейския парламент се говори? Ще се наложи ли някакви икономии да правим, да бъдем принудени да отопляваме, да речем, до еди какъв си, еди колко си градуса, стаите си, домовете си, офисите, да се гаси електричеството по улиците вечер и прочее? Ами, разумно е, когато имаш риск за енергията си, да почнеш да спестяваш и колкото се може по-рано да го направиш, толкова е по-добре. Както виждаме, редица страни вече приеха такива планове още през лятото, за да могат да напълнят своите хранилища. Аз лично бих препоръчал, защото как спестяваш, как караш хората и фирмите да спестяват, нали? Не може да отидеш и да им изключиш. Аз се чудя как ще дойде някой, да, някой ще дойде с термометър у дома, да ми ги дали 18 или 19 градуса. Елегантният начин това да се направи чрез тъй наречените блок тарифи. Когато на една определена консумация, да кажем за двустаен апартамент, плащаш една определена цена. Примерно човек, който е плащал 100 лева за парно, продължава да плаща 100 лева за парно. Но този, който е плащал 300 лева за парно, защото има 400 апартаменти, държал радиаторите 24 часа включени, за да му е 24 градуса, той няма да плаща 300 лева, колкото е пропорционално, той ще плаща вече 500. И той има две опции. Едната е или сутрин, като излезе да изключи радиаторите, за да спести и да не отива в горната тариф, която е по-скъпа, или да плати 500 лева, а не 300, както е плащал до сега. Каза се, каже принуда да се отопляват една или две стаи в едно жилище, ако то е с повече стаи. Точно така. И това е добре не само за това, че ще накара хората да пестят, но това и защитава най-уязвимите потребители в България. 30%, които са пенсионери, които са хора с ниски доходи. Изключително елегантно решение може да се въведе с много бързо, както от КЕВР, така и от правителството. Какво е според вас съдбата на Топлофикация София? Непрекъснато се поемат нейните дългове. Говори се, че тя не е реформирана. В същото време потребителите и не разбират как се ценообразува, защо плащат веднъж толкова, после толкова процентно. И защо една голяма каша? Трябва ли да се приватизира? Трябва ли да остане държавна? Трябва ли да се даде по друг начин, друг да я управлява? Ако си спомняте, преди 10 години, преди 10 години Топлофикация София беше държавно дружество. Прехвърлиха го в Софийска община с надеждата, че ще се управлява по-добре. И то не се управлява по-добре. Софийска топлофикация, за разлика на всички други 12 топлофикации в България, има дългове, нито една друга топлофикация няма дългове и постоянно има някакви проблеми. В момента дълговете на Софийска топлофикация са над 1 милиард към Булгаргаз, на когото чакаме да напълни Чирен. Откъде много ги вземе отговор, този пари? Според мен не е въпроса дали е държавна или общинска. Въпросът е да се спрат кражбите и политическата намеса в управлението им. Благодаря за този разговор.